моето шоу. Този номер изпълнявам само пред познавачи, каквито сте вие тази вечер. Той е известен по света под името Руска рулетка. Номерът се изпълнява с 3 9 мм револвера, Питон 357, които са на въоръжение в много полиции по света. Познавайки добре законите, аз не мога да си позволя в затворено помещение да ползвам бойни патрони, затова експериментът ще бъде изпълнен с 9 мм халосни патрони, които са не по-малко опасни от бойните, особено когато се използват от упор, както ще бъде в нашия случай. За да ви убеда в разрушителната сила на 9 мм халосен патрон, ще направя един експеримент с кофичка Данон 2%. Ако има бременни или деца, да повтаряме грешката на канал 1. Някой иска ли да пита? Пита? Който да отговаря на следните условия. Да е боравил с револвери и да е психически здрав. Нищо повече. Има ли доброволци? Боравила ли сте? Кога? За последния път. Моля? Служила ли сте? Това момченце, то пък съвсем не слуша. Вие чешете ли се или дигате ръка? Като виждате как подходясте. Чешете си или дигате ръка? Чешете си. За това, че чешете в неподходящ момент, ви наказвам да дойдете да участвате в следващия. Как се казвате? Иво. Приятно ми е. Весело. Вашата задача е много проста. Тук има рулетка, която е покрита с черен плат. При едно такова завъртане, вие няма да знаете кой револвер къде се намира. Аз ще бъда напред и със силата на мисълта ще различавам. Два от револверите са заредени, един от тях е празен. Със силата на мисълта ще различат пълните от празния револвер. Иво, разбрахте ли? Завъртате, когато спре рулетката, избирате произволно един от трите, увивате го в плътта и го донасяте при мен, на една педа от ръката ми. Действайте, Иво. Само да не правите някакви своя воля. Последния път съм бягал. Готов ли, Иво? Този револвер е пълен. С цевта нагоре поддържате го, отвийте го от плътта. Правите го така. Пак предупреждавам, нали? Продължаваме с следващите два револвера. Покрийте. По същия начин завъртайте и изберете един от двата револвера. Този револвер е празен. За всеки случай да горе с цевта го. Махнете плътта, прелезамо го, преметнете плътта. Не, само плътта през рамото, дръжте за дръжката револвера. Точно така. Така водоравно го насочете.
към изучител. Дръпнете петленцето и направите своеволие. Преди да чуете 3 няма да натискате. Раз, два броя, на 3 натискате. Пълна концентрация. Аз рискувам, вие какво рискувате? Да не стане нещо на пръста? Ако стане нещо, поне ще има. Ще бъде документирано, виждам, че снимате. Между впрочем, 2 мои колеги са загинали. Единият е сина на Брус Ли, другия не мога точно да цитирам името. Те се смеят. Затова винаги този номер изпълнявам последен, поне да сте видели с патицата и с чистата. Готов ли сте го? Раз. 2. Кой казва 3? Раз. 2. 3. 3. Използвам 2 празни и 1 пълен, за да си увеличат шанса за оцеляване. Демонстрирам третия, от кофичката, той ще има следи.